Дълбоко в кожата ни се крие една тиха промяна. След 30 годишна възраст тялото ни се активира молекула, наречена двеноненал, невидима, но упорита причина за характерната телесна миризма, която водата и сапунът не могат да отмият. Това не е въпрос на хигиена, това е химията на зрялата кожа. Нона елексир е серум, създаден с мощни натурални съставки, антиоксиданти и пробиотици, които разграждат двенонеала, възстановяват кожния микробиом и деликатно неутрализират и обичайната телесна миризма. Резултатът: ти се чувстваш чиста, свежа и уверена. Нона елексир 100% натурален, произведен в България с внимание и любов. Без синтетика, без алумини, без компромиси. Поръчай сега с 60-дневна гаранция за удовлетворение. За увереност без притеснения.